41 000 трактора и 72 000 фермери. Това са числата в масовите протести на работещите в селското стопанство във Франция. Недоволни от покачващите се цени и намаляването на държавните субсидии, фермерите блокираха пътища и магистрали в 85 департамента. В петък премиерът Габриел Атал обеща да опрости бюрократичните процедури при кандидатстването за субсидии и да запази данъчните облекчения върху дизела за селскостопанските машини. Решихме да поставим селското стопанство над всичко останало. Това е важен ден за целия сектор, за нашите фермери, както тук в регион Окситания, така и в цяла Франция. Атал призна, че законодателството не защитава достатъчно сектора от нелоялната конкуренция и обеща да окаже максимален натиск върху годишните преговори между производители и дистрибутори. След обещанията на премиера, фермери обявиха, че ще премахнат бариерите по някои магистрали, но протестното движение все още не е приключило. Хората смятат, че фермерите отиват в нивите си и отглеждат култури, но ние също трябва да продаваме нашата продукция. Сами сме в стопанствата, с изключение на може би един временно зает служител, така че трябва да управляваме самата компания. Трябва да се срещаме с банките, застрахователните компании. Трябва да се справяме с изискванията на общата селско-стопанска политика. Трябва да се грижим за тракторите, да ги ремонтираме. Не остава никакво време да се занимаваме с административна работа. Освен във Франция, протести на земеделски производители има още в Германия, Румъния, Литва и Полша. Те са продиктувани от високите цени на дизела и изискванията за намаляване на емисиите на азот и парникови газове. Фермерският въпрос вероятно ще стане основен в кампанията за изборите за Европейски парламент през юни. Експерти смятат, че крайно десни партии ще се опитат да използват гнева в селските региони, за да спечелят политически дивиденти.